Е 24-та те го основаха в село Койнаре нашите деди. Тогава той започна походът си славен с Спартак Койнаре, любимият отбор. Не мина много време, шампиони се родиха, поведе ги тях Кънчо, великият треньор. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петничка за изпът. През 60-те години станаха шампиони в България нашите идоли, начело с бай Никола, Тири и Берлъка и всичките герои. Начело с бай Никола, Тири и Берлъка и всичките герои. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петичка за изпът. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петичка за изпът. От тях се вдъхновиха и ги наследиха новите момчета, новите бойци, с Чичо Цуки, Славен Голаджия и Малък Перо, големият вратар. А пък в средата Кошето и Киро разказваха играта и радваха децата. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петичка за изпът.
гости го разрушиха, но те се появиха, за да го спасят. Момчилката и Гошко, докторът и Криси, Алексиев и Ники, водени от Стефчо, и греши за слава. Целта ми е една, отново те да върнат на Койнаре гордостта. Играеш ти за слава, целта ми е една, отново те да върнат на Койнаре гордостта. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петичка за изпът. Спартак, Спартак, мачкайте ги здраво, накарай да треперят всички грандове. Идват ни на гости в нашето Койнаре, изпращаме ги ние с петичка за изпът.